Така. Първото нещо, което виждам. Едно да работи, стискам палци да работи човек, Пачка, да не бе, стане пачка, като бъй, чат. предишната. Вижте, бе. Ого! Баси модерното. Я Кутия. дайте да прочетем. Механични штучове. Бате, не, нищо няма да чета, просто отварям, защото нямам търпение. Чакай. После чета малко. Я пак го направи, че съм. Брат, клавиатурата колко е малка в сравнение с тази, която... Малка, бе? Брат, виж Я какво да. Чат. Чуйте. Брат. ОМГ! Чат. W. Така. Върховният тест. Да чуем как се чува. W. Така. Върховният тест. Да чуем как се чува.